Здравейте на всички! Както винаги, искам да ви благодаря за страхотната подкрепа. Продължавайте да харесвате, коментирате и споделяте видеята. Вашата активност е това, което ме движи напред. Ако все още не сте се абонирали, сега е момента да го направите. Натиснете бутона "Абонирай се" и камбанката, за да не пропускате нито едно ново видео. Днес имаме нещо наистина специално. Песен, която много от вас ми поискаха да чуя. Става въпрос за невероятната Диана Анкудинова и нейното изпълнение на руската народна песен "Реченка". Пригответе се, защото съм сигурен, че ще бъде едно емоционално пътешествие. Да започваме! Вау! Каква атмосфера! Още от първите нотки усещам нещо много силно. Ты течешь, да не колыбнешься. Вот это дитя, да мать тепло, да ты чего сидишь, да не улыбнешься. Този глас толкова е чист, дълбок едновременно. Тази атмосфера, първите акорди, има нещо, как да се изразя, старо и нещо много мъдро. Не знам. Настръхнах за пореден път. Ой, подруженьки, да мои милые, ой, да ничего-то мне радоваться, ой, да ничего-то мне улыбаться. У нас коней-то полон гор, а гостей-то полна горница. Усещам, това ще е много емоционално. Матери, благослови се. Тази песен разказва история. Усещам тъга и много сила в думите. Начинът, по който изпяват тези думи, просто оставам безмълвен. Имам чувство, че тя живее в песента. Ты река,
това е. Колко сила излиза от това толкова крехко на пръв поглед момиче. Феноменално. Нямам думи. Страхотно, страхотно изпълнение. Много емоционално. Просто за пореден път вече чувам втора нейна песен. Не мога да кажа нищо от музикантска гледна точка. Нищо не мога да кажа, защото не съм запознат с тези специфичната терминология, но пък като цяло, като аматьор, безупречно изпълнение, въздействащо, страхотно. Просто заслужава си това момиче да бъде следвано и да бъде гледано. Казах атмосферата, аранжимента на песента, направена на световно ниво. Всичко просто визията супер. Браво! Ето това е причината да обичам музиката. Тя те докосва по начин, по който нищо друго не може. Както винаги, искам да завърша с едно послание. Музиката е уникален език, който може да ни свързва независимо от култура и произход. Диана Анкудинова е живото доказателство за това. Нейната способност да предаде толкова дълбоки емоции чрез гласа си е вдъхновяваща. Тя ни напомня, че истинската красота и сила идват отвътре, от душата. Нека винаги търсим тази красота и се опитваме да я споделяме със света. Ако това видео ви е харесало, моля, дайте му един палец нагоре и го споделете с приятели. Вашата подкрепа означава всичко за мен. Ако някой от вас иска да помогне за развитието на канала, може да сканирате QR кода на екрана или да използвате линка в описанието. Всяка помощ е високо ценена. Благодаря ви, че бяхте с мен. Ще се видим в следващото видео. Чао!